кубрети. Имаме нужда да подсилим левия фланг на входа край. Чакай, ръка! Може още вляво, той маршрут е. Ще излезем чак на завоя долу. Той се мъртъв, ай! Витя! Завзехме позицията! Идвайте назад към превозните средства! Ау! Това брат се вижда някаква техника има. Дай вдясно. Е, от кой има маршрут? Тук отпред. Дайте да пресечем. Бързо вземайте позиции. Пресечем и се наврете в гората. That was a grenade! Thank you! Get zoom! Get that grenade! Пусть на глючик! Фак, помните ли? Пусть на глючик! Съдава на глючик! Мор! Добрети картешницата, човека на картешницата на техникала е аут. Ако не бях аз да ги изчистя, чак ще си сидите още тука. Абе, излизаха един след друг. Нямах време да презаредя даже. Да. Възможно е. Енимал, кажи нещо за камерата. Какво, какво? Как се чувстваш? Кажи нещо за камерата. А, за камерата ли? Много добре. Много добре. Само рекорд беше.